И колко все пак са кабалистите по света? Колко от тях са евреи и колко от тях не са евреи? За сега мисля, че са някъде около 2 милиона човека, които сериозно се занимават с кабала. От тях, честно казано, не съм броил колко от тях са евреи, но мисля, че може да са някъде около 10-15 хиляди. Само толкова? Да, от 2 милиона. Ако да се прави, казват, че Мадона е кабалистка. Това вярно ли е? Какво говорите? Аз говоря за кабалисти, хора, които се занимават с кабала сериозно, се занимават с самосъвършенстване и точно знаят към какво се стремят. Хора, които изучават, така да се каже, от чисто кабалистични източници, които са зафиксирани като истински кабалистични източници. Това са книги, които е написал Авраам, книга, която е написана от Моше, Раби Шимон бар Йохай с книгата Зоар, Ари с неговите съчинения. Той е кабалист от 15 век, Баал Солам, моят учител, който от 20 век е живял. Тоест тези 5 източника се явяват истински, признати от всички. Има още допълнителни, всевъзможни спомагателни, но по тези източници ние обучаваме и изучаваме кабала. Мадона няма нищо общо с това. Тя се занимава с всевъзможни мистики и хората, които така да се каже и обслужват, това са червени кончета, те при вас в Москва са доста популярни. Продават свята вода, правят някакви заклинания, изчистват от уроки, това никак не се отнася към кабала.